Леко засилване на миграционния натиск отчита МВР. След близо двумесечно затишие, последната седмица властите за първи път отчитат над 50 задържани мигранти. За периода 23 февруари – 2 март от страната са изведени 69 чужди граждани. Така от началото на годината са върнати общо 369 незаконно пребиваващи чужденци у нас. От началото на годината са заловени 388 чужди граждани, които са влезли нелегално в страната. 820 мигранти, половината от които от Афганистан. В момента се намират в центровете от затворен тип на дирекция миграция на МВР. Над 3200 чужденци са настанени в бежански лагери на Държавната агенция за бежанците. 1000 от тях са от Афганистан, толкова са и тези от Сирия. Близо 500 чужденци са заявили, че ще се настанят на външни адреси за собствена сметка. Само за седмица 114 чужденци са установени при опит да напуснат нелегално България в посока Сърбия.